Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за нови антиковид мерки, които Европа съгласува на Европейския съвет в Брюксел. Ще разберете повече и за опита на Италия, която преживя една от най-тежките първи вълни на епидемията, но поуките, които направи за функционирането на живота и на икономиката в новите условия, и помагат днес. Това след минути и сега вижте по-важното от света до този момент накратко. Скопие продължава работа с смесената българо-македонска комисия. Историците се събраха след пауза от почти година, за да преодолеят застоя. Темите са свързани с Гоце Делчев и периода от Втората световна война. Те трябва да предложат на политиците от двете страни компромисни формулировки. Външният министър на Северна Македония Бояр Османи заяви, че София и Скопие са се договорили за общо честване на Кирил и Методи и всяка промяна би била отстъпление от договора. По-късно тази вечер се очаква да се разбере дали има резултати от заседанието. Препаратът Ремдесивир, смятан за обещаващ при лечението на COVID, има малък или никакъв ефект върху пациентите, що се отнася до намаляване на смъртността. Това сочи проучване с подкрепата на Световната здравна организация. Предстоят допълнителни изследвания преди резултатите да бъдат публикувани в научно списание. Около 0,5% от населението на Земята в момента е с тежката инфекция. В Румъния болниците нямат капацитет да приемат болни с коронавирус. В интензивни отделения са били приети рекордни 721 души. Център на заразата е столицата Букурещ. Вместо дебат, Доналд Тръмп и Джо Байден проведоха задочен телевизионен дуел. Двамата кандидати за Белия дом отговориха на въпроси на избиратели. Тръмп в Майами, Байден в Пенсилвания. Според демократа, доверието в Съединените щати се е понижило заради политиката на съперника. Байден обеща в случай на победа да възстанови двупартийния подход за решаване на основните проблеми на страната. Тръмп заяви, че осъжда идеята за превъзходство на бялата раса и отрече съветниците му да са го предупредили по-рано за опасността от коронавируса. Според проучванията, Байден води пред Тръмп, но в няколко ключови щата резултатите са много близки. Европейският съвет продължава заседанието си и днес. Първият ден от срещата беше белязан от липса на напредък по сделката между Европейския съюз и Великобритания за излизането от Съюза. Днес лидерите обсъждат общи мерки по COVID-кризата и други външнополитически теми. С подробности сега ще чуем Десислава Апостова от Брюксел. Деси, здравейте! Световните медии днес коментират, че британският премиер е взел изчаквателна позиция и по отношение на сделската с Европейския съюз, и по отношение на COVID-заразата. Как се възприема това на Европейския съвет? Добър ден от Брюксел. Срещата на върха приключи преди малко. Председателят на Европейския съвет Шарл Мишел даде заключителната си прес-конференция. По отношение на Брексит, европейските лидери се разбраха да продължат преговорите. Знаете, на 31 декември тази година Великобритания трябва окончателно да напусне Европейския съюз. Преходният период свършва тогава. Големият въпрос е дали ще има споразумение, търговско споразумение от 1 януари до година или няма да има. Ако няма да има такова споразумение, това ще бъде драматично и за двете страни. Европейските лидери вчера насърчиха работата на главния преговарящ Мишел Барние и казаха, че той трябва да продължи да се стреми да постигне такова споразумение, но в същото време призоваха всички европейски граждани и европейският бизнес да се готвят и за време без търговско споразумение. От Лондон Борис Джонсън реагира днес също много гневно. Той каза, че пък Брюксел не се отнася сериозно към преговорите за търговско споразумение, така че продължават размяната на реплики, но времето така или иначе е много малко. Заседанието беше белязано от отсъствието на председателката Урсула фон дер Лайен заради сътрудник с положителен тест. Достигна ли се до някакви нови общи решения и съгласуван подход при тази втора вълна на COVID?
Точно така, Жени, вчера Урсула фон дер Лайен си тръгна малко след като заседанието на евролидерите започна. Днес друг лидер си тръгна, финландският премиер напусна срещата. Също така малко след като беше влязла в залата, където бяха всички останали европейски лидери, тя също разбра, че един от нейните сътрудници е с положителна проба за COVID-19. Така че тази среща премина изцяло под знака на коронавируса. Още повече, че си ситуацията в Белгия, както и в останалите европейски държави, се влошава. Това каза и Шарл Мишел след края на срещата на върха. Сериозна е ситуацията с коронавируса. Това, което европейските лидери се разбраха, е за повече координация по отношение на трасирането, също така по отношение на ваксините. Те ще се срещат и ще разговарят по-регулярно също така на тази тема. Знаете, Европейската комисия също представи план за повече координация. Ще бъде изготвена, например, една единна карта на COVID-19 в целия Европейски съюз. Предстои да видим как ще се развие тази ситуация. Благодаря, Деси, и продължаваме да следим темата. Оставаме на същата тема, но с опита на Италия. Знаете, северните индустриални райони на страната бяха засегнати най-много от първата вълна на COVID-епидемията. Каква е равносметката и как функционира стопанския живот? Днес Йоана Левиева Сор разговаря с Барбара Белтреме. Тя е менеджер във водеща компания за преработка на стомана и вице-президент на италианската бизнес камера Конфиндустрия. Навсякъде в Европа се предприемат мерки срещу втората вълна от COVID-епидемията. Какво предприема бизнеса в Италия? В Италия всички сме притеснени. Естествено, всичко се води от икономиката. От икономическа гледна точка ситуацията е доста притеснителна. Всички предприемачи отчитат, че ситуацията и преди пандемията беше тежка. Италия няма ръст икономически от 25 години почти, така че това с пандемията е едно наистина утежняващо положение. Конфедерацията на големите индустриалци в Италия, Конфиндустрия, отчита пад в вътрешния брутен продукт през 2020 година от минус 10%. Да, надяваме се, че 2021 година ще имаме ръст от около 4,8%, но свиването на вътрешния брутен продукт ще доведе икономическата ситуация в страната на преди, както бяхме от преди 23 години. Въпреки всичко, италианските предприемачи се борят да запазят икономиката жива и точно тук е мястото на правителството да се включи с оперативна помощ, като върне вярата на семействата и на фирмите в самото правителство. Конфиндустрия създаде редица конкретни мерки, които да подкрепят жива италианската икономическа система. Има ли разлика между северните индустриални райони, които пострадаха най-много при първата вълна на епидемията и останалата част от вашата страна? Със сигурност северът е най-пострадалата част от Италия от икономическа гледна точка, но фирмите в този регион по принцип са по-добре структурирани и са по-здрави и по този начин успяха да се справят по-добре от кризата, отколкото фирмите, които бяха по-слабо засегнати на юг. В началото на пандемията, март и април, бяха взети мерки за социална дистанция, които бяха изключително строги и тежки. И щетите за самите фирми най-много се запазиха и продължиха да съществуват, естествено, промишленостите, свързани с хранителната промишленост и фармацевтиката. Освен туризма и всички производства, които в момента страдат най-много, ако погледнем последните данни за износ, ние продължаваме да изнасяме машини, по-малко компоненти, автомобили, там имаме сериозен срив, транспортни средства, кожени изделия и дрехи. Има ли опасност, очаквания да има фалити, да има безработица засилена тази зима в Италия, следствие на всичко, което се случва?
Много, много трудно могат да се направят предвиждания за това какво ще се случи през следващите месеци. Със сигурност безработицата е един от основните проблеми. И както и преди малко споменах, тук е мястото правителството да се намеси, да даде ликвидни средства. Тук трябват пари. Фирмите имат нужда от свежи средства, такива каквито Европа дава на правителствата и ние трябва да ги получим, но не да бъдат разпръснати, както казваме ние, да са посипани като дъжд на всички помалко, а трябва да бъдат стриктно структурирани и да отговарят на нуждите на всяко едно производствено предприятие. Ако трябва да бъда конкретна за данните по безработицата, мога да ви кажа, че за съжаление тази година имаме увеличаване на безработицата с почти 2%, което прави около 410 000 души останали нови без работа спрямо 2019 година. А и следващата година ще се увеличи армията на безработни с поне 1%, може би. И в България, и в Италия туризма и развлекателната индустрия всъщност най-много пострадаха от мерките. Там при нас поне имаше и протести срещу всичко, което трябва да се прави, за да се защитят хората. Как беше в Италия? Пострадаха ли тези индустрии? Спазват ли се мерките в тях? Най-големите щети на практика в икономиката ги понесеха туризмът и индустрията на развлекателната индустрия. Но мога да ви гарантирам, мога да ви кажа със сигурност, че в Италия ние много стриктно спазваме мерките, много сме дисциплинирани в това отношение и безспорно задача номер едно е общественото здраве и нямаме противоречия с спазването на мерките за предотвратяване на разпространението на заразата и Конфиндустрия категорично търси възможности, всякакви възможности, за да се гарантира, включително и чрез нестандартни мерки, живота на фирмите, които се занимават в тази област. Ние не искаме вече да се затварят фирми, както беше в началото на пандемията. Говорим имаме много по-конкретни мерки, които сме предприели с синдикалните организации, с профсъюзите, за запазването на работата при стриктно спазване на условията за сигурността на общественото здраве. Вие самата участвате в ръководството на голяма компания от стоманената индустрия. Кажете, как ще се промени глобалния бизнес в тази пандемия? Можем ли, например, да очакваме италиански инвестиции в чужбина, в България, след тези трудности в икономиката? Аз лично, като човек, съм убедена, че единственият начин за съживяване на промишлеността на индустрията в световен мащаб, това е износът. И за себе си съм сигурна, че Италия трябва да изнася, България трябва да изнася и нашите търговски взаимоотношения са една възможност за излизане от тежката икономическа ситуация. Аз лично съм сигурна, че ще имаме инвестиции в България. Близки страни сме, имаме традиции в това отношение, така че аз за себе си съм убедена, че това нещо ще се случи, независимо от трудностите. И на финала един рекорд. Първото издание на комедии, истории и трагедии на Уилям Шекспир, отпечатано през 1623 година в Лондон, беше продадено от аукционната къща Кристис за рекордните почти 10 милиона долара. Това е най-високата цена, която някога е давана за произведение на литературата. Това стана след 6-минутно наддаване по телефона с трима участници. Внушителната финална сума даде Стивен Лоуентайл, който коментира: Уилям Шекспир е несравнимият най-великият автор на английски език, който има едно от най-важните културни влияния в цялата история. Изданието е най-значимата колекция на пиеси, публикувана някога по света. С това ви желая приятни почивни дни, защо не и с някое не толкова скъпо, но хубаво издание. Светът и ние ще отново с вас понеделник, с водещ Йоана Левиева-Сор. Сега останете с България 60 минути. Довиждане!